Здравейте на всички! Време да направим последната четвърта задача от домашното по HTML Tables, а конкретно този калкулатор. Този калкулатор ще го направим посредством таблица с няколко реда, както виждате, и една формичка, за да може да направим бутоните да бъдат активни и да се натискат. Така. Първо, както знаете, трябва да си оправим енкодинга на нашата страница. Doctype HTML, така. Енкодинга UTF-8, така, title, simple, което така. Отваряме си бурито, отваряме си го и отваряме една формичка, за да може да направим бутоните да бъдат активни вътре в формата на табличка. Така. Може да си го сейваме това на десктопа. New. Simple. Calculator. Така. Simple Calculator. Така. И сега, първи ред на нашата таблица, виждаме, че взема клетката на първи ред, взема повече от едно място, взема 4 клетки. Така, правим речето correspond равно 4. Така. И вътре правим input type button. Така. Ще закачим по-късно. Или направо сега един клас, който ще ни трябва да направим бутоните по-красиви. Така. Value задължително. Value представлява самия текст, който е вътре. Обаче тук има малка грешка. Type текст трябва да е първото поле. Извинете. Така, value 1, 2, 3. Ето, получиме първото поле на нашата табличка. Така, отваряме нов ред и вътре имаме така input type равно button class value. Така, имаме type button class button value 1. Ето нашето бутонче 1. Така, направо за да не се занимаваме да пишем. Трето, четвърто. Това ще бъде 2, 3 и тук имаме плюс. Извинете, ето. Така. Направо правим следния начин. Така. И 4. Така, тук имаме 4, 5, 6 и минус 4, 5, 6 и минус. Така, следващите са 7, 8, 9 и умножение.
7, 8, 9 и умножение, така. Другия 0 цяло и деление. Тук ни трябва само 3. 0 цяло и деление. Така, като тук има нулата, коспан равно на 2. Така. Ето е нашата табличка. Нашата формичка. Какво представлява? Без стилизиране, например. Естествено. Но като се стилизира, всичко ще стане както трябва. Като за начало може да сложим един бордър на нашата табличка. Правим едно CSS файлче, така, encoding го правим, CSS. Сейфваме си това нещо в нова папка, правим styles, за да е по-прилежно всичко. Index, CSS, така. Имаме table, border, collapse, collapse. Така, сега трябва да качим стила. Incref равно rel равно така. Type. Имаме styles index css style sheet и имаме типа text css. Така, къде им какво се е получило. Table to border 1 пиксел solid red. Така. Нашето input поле може да го направим по този начин. С един клас. Така. Тук ще закачим един клас. Клас. Текст, примерно. Така. Вид 100%. Тук имаме така, да им къде сме сбъркали. Тук не сме направили. Това е грешка. Ще направим така. Ето сега мисля, че всичко ще е както трябва. Как видим? О! Нищо стана така. И така, ето го нашето калкулаторче, което само остана да се стилизира, за да може да е както на презентацията. Така. Първото нещо, което трябва да направим, е да сложим на самата таблица рамка и между отделните клетки. Така, извинете. Това го правим с помощта на CSS. Директно под tag. Border. Collapse. Така. Collapse. Така. Пак под tag table и тъдата. Чрез този селектор обхващам всички таблици в моята HTML страница и всички тъдата. Така.
border 2 пиксела, solid, права линия е прекъсната, така, black. Ето какво се получи нашата табличка, нашата формичка. Вече нашия калкулатор има рамка, бордър. Така, става да стилизираме това, да се показва от тази страна. Стилизираме, бутоните малко са по-големи и нулата е центрирана. Или може да не е центрирана, но право с така. Аз направих отдел клас, бутон, и с него ще похвана всички бутони. Така, width 100% и чрез това нещо, ето, правим нашите бутони да изглеждат по този начин с 100%. Така, остава само да стилизираме input полето. Го правим. Ето пак съм го прехванал тук с клас. Текст align right, както знаете. Ето, нашия калкулатор е готов. Благодаря ви много. Това бяха видеята за HTML Tables. Следват видеята за HTML форми. До скоро!